Следващата пирамида за зарядни станции скоро ще изгърми. Гледайте! Много от вас ме питат какво мисля за BETL или BETL, особено след като направих видеото за Metamax, пирамидата, която гръмна през юни тази година и отне спестяванията на толкова много хора, които бяха теглили кредити, заеми. Явно никой не се е трогнал особено от тази история, защото виждам как хората масово се насочват към следващата подобна схема. Всички тези пирамиди си приличат като две капки вода. Те използват едни и същи похвати, за да ви накарат да се почувствате като инвеститори. И знаете ли кой най-лесно се хваща на тази въдица? Хората, които нямат представа какво всъщност означава да си инвеститор. Това са инвестиции с големи червени кавички, инвестиции за наивници. Хора, които нямат познание и никаква представа какво правят. Примамката е елементарна.